Здравейте! Намираме се в Балчик, изданието на Ден на полето 2025 година. За мен и екипа, който стои за това създаване, не е просто поредното Ден на полето, това е лична кауза. Каузата, за да покажем, че българското земеделие има бъдеще, има посока и ние вярваме в него. Всяка година избираме нова локация, защото вярваме, че земята има своя глас. Балчик е символ на потенциал и всяко поле има своята история, която е достатъчно да чуем. Благодаря на всички участници, на всички наши гости, които участват в Деня на полето. Очакваме утре с нетърпение, за да можем да покажем на децата какво означава да обичаш земята. Ще ги запознаем с това как се меси хляб, ще им разкрием тайната на брашното и ще им покажем как могат да се загубят в царевичен лабиринт. Очакваме с нетърпение. Утре е семейния ден на Ден на полето. Заповядайте!